Здравейте, приятели! Аз съм Айхани Фая. Знаете ли, че в света има племена, които се страхуват да ядат и да спят? Те считат това за доста опасно нещо, защото когато спиш, може нещо да ти се случи. А какво? Само това племе знае. В новото ми видео, приятели, ще чуете много интересни факти, много интересно описание на това племе. И съм сигурен, че видеоклипа много ще ви хареса. А кое е това племе, какво правят и защо мислят по този начин, ще разберете в това видео. Ако накрая на видеоклипа сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен и ценен, бих се радвал за абониране с камбанка. Приятно гледане, приятели! Индианците от това племе, живеещи близо до река Мозес в Бразилия, могат да бъдат наречени най-щастливите хора на земята. Те не тъгуват за миналото, не мислят за бъдещето. За тях съществува само днешния ден. Те не правят запаси, почти никога не спят, не вярват в нищо и наричат себе си правилни хора. Светът научава за това удивително племе през 70-те години на миналия век. Нека да научим малко повече за това невероятно племе. Отношението им към съня е може би цялата философия. Те вярват, че сънят изобщо не е хубаво нещо. Първо, сънят лишава човека от сили. Второ, в съня човек малко по малко умира и се събужда съвсем друг. В смисъл губи себе си. И не е факт, че този друг човек ще ви хареса. Но това не са всички причини за принудителното безсъние. Лягайки си сме свикнали да си пожелаваме лека нощ, но на пиратски език такова пожелание звучи по следния начин. Не спете, навсякъде има змии. И наистина змии има в изобилие. Ето защо това племе не спи през нощта, а дремят по половин час, там където ги е сварила умората. При остаряване или застаряване на телата, индианците обвиняват и съня. Например, някой, който до неотдавна изглеждал по-малък на ръст, пиел мляко от женска гръд, не можел да ловува или да се любова. Заспал и изведнъж изчезнал, а неговото място е било заето от друг възрастен човек. И на новия човек трябва да се даде ново име. Ето защо приблизително веднъж на всеки 7 години хората от това племе сменят името си. То трябва да е различно за всяка възраст, защото индианците нямат стабилен нощен сън, който да отделя новия ден от предишния. Те нямат понятие за миналото и бъдещето, нито за календар. Тяхната категория за време се ограничава до смяната на сезоните от дъжд до суша. Ето защо те не мислят за бъдещето, защото просто не разбират какво е то. Те не правят запаси и всичко, което улавят или събират, веднага изяждат, а ако ловът е неуспешен, те остават гладни. И това изобщо не ги притеснява. Те не осъзнават, че е възможно плячката да се осоли или опуши. Между другото, индианците са безразлични към храната. Те не разбират защо ядат. Много пъти мисионерите са се опитвали да внушат на прахосниците своите религиозни схващания. Не, че индианците са съпротивлявали, не. Те приемали новите хора, които са идвали, приемали подаръци, храна и дрехи, но е нямало по-задълбочено общуване. Факт е, че никой от мисионерите не е можел да разбере езика на племето, също и техните танци. Тогава било решено да се изпрати лингвистът Еверет при индианците. Отнело му много време да разбере уникалният им език. Според Еверет, той не е приличал на нито един познат език. Имал е само 3 гласни и 7 съгласни, откъдето идва и оскъдният речник, но на пиратски език може да се бръмчи и да се свири по оптичен начин. Що се отнася до броенето, индианците не са много добри в него. Те имат две количествени категории – малко и много. Например, 4 риби са малко, а 6 – много. А ако има само една риба, няма нужда да я броите. Една риба си е риба. По някаква причина числото 1 е толкова трудно за тяхното възприятие, че ги кара да се запънат. Според тази логика пиратите не се смятат за малък народ, защото те са 400 души, което е много. Индианците обаче са по-специфични, когато става въпрос за финанси. Те прекрасно разбират какъв размер трябва да бъде хълмът с бутилки горчива вода, който може да се купи от съседните селяни за тази или онази банкнота, макар да не знаят номинала й. Свикнали с оскъдна азбука и липса на цифри. Цветовете на заобикалящият ги свят също са много малко, като обозначават светло и тъмно, но по този начин индианците нямат проблем с цинизма, но имат нещо странно във възприемането на цветовете при тях. Сякаш нещо не е така. Всъщност те не забелязват мръсните петна по дрехите и затова на практика никога не ги перат. Индианците изобщо нямат нужда от външните прояви на учтивост, характерни за нашия свят. В речника им няма такива думи като благодаря, извинете или как сте. Те просто се обичат помежду си и с хората около себе си и са сигурни, че те им отвръщат с взаимност без излишни думи. На хората от племето са им напълно чужди понятията срам, вина и обида.
Ако някой от тях изпусне риба във водата, това несъмнено е лошо, тъй като всички са загубили вечерята си. Но какво общо има това с този, който е изпуснал? Ако едно дете бутне друго и му щупи ръката, то трябва да бъде лекувано, но няма никаква вина. Това, което се е случило, си е това, което си е случило. Частната собственост като такава не съществува в племето. Всичко си е споделено. Единствените изключения са дрехите и оръжията. Но ако човек не използва тези неща, няма нужда от тях. Всеки може да ги вземе. Ако собственикът се разстрои от това, те ще му бъдат върнати веднага. Между другото, децата от племето нямат играчки. Те са свикнали да си играят с растения и животни. Що се отнася до браковете, има семейства, празници и моногамия. Вярно е, че мъжът и жената живеят заедно, докато са доволни един от друг. Ако съпругът не успее да донесе плячка в къщата, жената има право да се намери друг съпруг. По същият начин съпругът има право да напусне жена си, ако тя не се занимава с градинарство и риболов. Освен това, тя е остаряла или е дала подарък. Тоест, всеки от тях може да прави каквото си иска, като не изпитва нито срам, нито огризения. Преходът дори не се кара и не се наказват децата. Разбира се, те ще обяснят на детето, че хващането на горещи въглени с ръце боли, или пък ще вдигнат дете, което играе близо до водата, за да не падне в нея. Понякога благоволното отношение към правата на другите хора остава опасно за живота. Например, ако бебето откаже майчиното мляко, никой няма да го накара на сила. То сякаш знае кога трябва да се храни. Или ако жена ражда на брега на реката, вече трети ден и крещи, никой няма да й се притече на помощ. Ами ако на нея е трудно, защо да се намесват и да я безпокоят? В същото време в племето няма кражби, убийства или самоубийства. Тези пороци са чужди за племето. При тях няма синдром на хроничната умора, депресия и други психични разстройства. Живейки в наши дни, индианците от това племе са абсолютно щастливи. При тях няма почти никакви митове и легенди. Пазителят на опита и занаята е най-възрастният член на племето. И все пак всеки от племето има почти енциклопедични познания за флората и фауната на местата, където живее. Индианците са убедени, че те, както и всички живи същества, с изключение на белите хора, са деца на гората, където живеят духовете на мъртвите. Те се страхуват от гората, но парадоксално обичат да ходят в нея. Един ден Еверет видял как цялото племе се е скупчило в края на гората, около едно празно място, и оживено разговаряло с празното място. Сякаш там има нещо. Мисионерите обяснили, че при индианците е дошъл дух, но Еверет не можел да го види, тъй като той не се е бил явил пред него. Всички опити за мисионерската работа сред племето зацикляли по две причини. Първо, племето не е възприемало един бог поради проблемите си с разбирането на числото 1. И второ, те изобщо не познавали думата Бог. Библейското тълкуване на произхода на човека ги е размивало. Те знаели точно откъде идват децата. Не са вярвали в съществуването на ада и рая, тъй като са били сигурни, че след смъртта ще се превърнат в духове и ще отидат в гората. Индианците не са били впечатлени и от историята на Исус Христос. Те само попитали дали самия Еверет е виждал лоши хора да приковават добър човек към дърво. Или може би е познавал тези, които са го видели, а ако не, откъде би могъл да знае какво точно се е случило. В крайна сметка мисионерът осъзнал, че това племе не се нуждае от Бог. Те вече са по-добри и по-чисти от много вярващи хора и като цяло са най-щастливите хора на земята. Както видяхте, приятели, това племе е наистина много странно и много специфично, но никой не знае всъщност защо това племе е започнало да мисли по този начин и доколко това ще продължи и дали един ден случайно те ще се присъединят към нашия свят. Всичко това ще го покаже само и единствено времето. Аз бях Айхан Вая, приятели. Ако видеоклипът ви е бил образователен, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!